започваме, всеки момент чакаме да дойде господин Пенко Атанасов, който пътува от Карнобат и, както се казва, движение ще се включи към пресконференцията. Само предварително да обявя, че това по-скоро ще бъде един по-кратък брифинг, не точно пресконференция. Естествено, ще има възможност за въпроси, но тъй като сме подготвили тук един кратък въпросник, който след това господин Зафиров ще коментира. Той ще бъде, разбира се, раздаден на вас, за да по-голямо обяснение. Така ще започнем на думата на господин Зафиров. Добър ден, колеги. Наистина, характера на днешната ни среща има по-скоро брифингова форма. И това се дължи на факта, че ние до последно се надявахме. Ето го, господин Атанасов. Извинявам се, че се преснях. Това се дължи на факта, че ние до последно се надявахме все пак здравия разум да надделее и това правителство да не върши неща, за които не е избрано. А именно и конкретно говоря за факта на политическото уволнение на господин Николай Тишев от борда на директорите на пристанище Бургас. Тъй като от вчера, въпреки категоричната позиция на синдикатите, въпреки ясното обществено и публично недоволство от характера на подобен тип кадруване, което еднозначно се надига в цялата страна, като реакция на неадекватната политика на служебния кабинет и в частност и най-вече на министра на транспорта, тъй като явно се оказва, че на крехките плещи на тази дама е легнала една много важна и тежка задача, именно да обезглави една голяма част от поверените ведомства. И тя до момента доста успешно се справя с тази задача. Визирам и конкретния случай, и Български пощи, и редица други смени, на които станахме свидетели през последните дни и седмици. То смятам, че факта, че Министерството не се съобрази с тези реалности, налага ние днес да вземем една изключително категорична, ясна и еднозначна позиция и тя ще бъде изразена под формата на няколко въпроса, които аз ще поставя на вниманието, на вашето внимание, с надежда те да стигнат до министъра на транспорта, като разбира се, ние внимателно ще проконтролираме и това дали ще получим отговор на тези въпроси. Единият, аз вече имах възможност на импровизиран брифинг на стълбите на пристанището да го поставя. Господин Тишев също вчера в своето експозе загатна за такава среща, но въпреки всичко аз искам да сложа акцента на днешния брифинг на именно този първи въпрос. А именно, имало ли е среща между министъра на транспорта, кмета на Бургас и групата бивши депутати от политическа партия ГЕРБ в елитен бургаски хотел. Аз няма да коментирам дали това е било среща, дали е било обяд, дали е било ранна вечеря, но самият факт, че е продължило по-дълъг от един нормален период на кафепиене тази среща, показва нейния работен и не само характер. И аз твърдя, че такава среща е имало и от тук изхождам и за втория ми въпрос. По кой критерий служебният, подчертавам, служебният министър на транспорта определя хората, с които се среща и съветва? И тук е много важно съветва, защото няма как там да не са били получили на тая среща ценни указания, след като от нея проистичат на следващия ден съответните политически уволнения. И питам, членството в политическа партия ГЕРБ такъв критерий ли е за среща? След като служебният министър на транспорта явно, посланяйки се на недостатъчно добрите си познания в областта на транспорта, с оглед, не го казвам да се заяждам, с оглед публичната биография на уважаемата вече госпожа, разбирам от няколко дни, и искайки да се запознае явно с проблемите в сектора, не смяташе ли, че е редно да се допита и до народните представители от останалите политически сили в региона? Затова и питам, членството в ГЕРБ
Такъв критерий ли е за среща? Следващият ми въпрос той е и към уважаемия министър на транспорта служебен, и към уважаемия служебен премиер Близначки, когото имам честта да познавам от доста години като член на Националния съвет на партията, която аз членувам. Пък и първата ми среща с него беше в Европарламента в Брюксел, като представител на същата тази партия, Българска социалистическа, в която и той доскоро членуваше. Та да го попитам, твърдейки, че няма да толерира политически пристрастия, по кои точно критерии той реши да смени областния председател на БСП Бургас и на мястото му в борда на директорите да вкара общински съветник на политическа партия ГЕРБ? Е ли това политическо пристрастие? Четвърти въпрос. Когато министър на транспорта в официален прес-релиз на Министерството твърди, цитирам по памет, че ще запази експлоатационната дейност на пристанището, нали така беше господин Тишев, това включва ли запазване на първо до четвърто корабно място? Директен въпрос, конкретен. Или само ще говорим така с общи приказки, с общи фрази? И последен, но изключително важен и в никакъв случай не е последен по важност въпрос, факта, че като общински съветник господин Диан Димов беше един яростен защитник, аз бях на сесията, на идеята за прехвърляне собствеността на първо до четвърто корабно място от държавата на общината. Е ли и не е ли това конфликт на интереси, факта, че той вече защитава интересите на същата тази държава като член на борда на пристанището? Ето този въпрос на мен е много интересен. Как той ще съвмести тези две функции в този конкретен казус? Ето от едната страна са интересите на държавата, държавния оператор, от другата страна са аз не бих да определил като интереси на общината, но да кажем интересите на групата, която в момента по някакъв начин управлява тази община. Това са въпросите. Разбира се, този списък може да бъде продължен сигурно още с десетки подобни въпроси, следващи един след друг от само себе си, но аз ще оставя все пак на интелигентността на вашите читатели и слушатели сами да си отговорят на следващите въпроси, които биха последвали от всички тези, които поставяме на нашето внимание, когато, разбира се, и ако получим отговор на тях. Благодаря ви за вниманието. Господин Атанасов. Може ли аз няколко думи да кажа? Аз ще